здравейте хора, днес ще играем втори епизод на Spooks House of Just Scares. Да видим, бяхме стигнали до 100-ната стая. Да. Така. Сега ще продължим. Добре. Сега ще продължим да видим по-нататъка дали ще има нещо по-страшно, освен тези картонени работи. Добре, почваме. Има нов дизайн на стените. Това е. Ще видим дали ще има нещо по-различно. Това леко ме оплаши. И то не от картинката, ми от звука, но да продължаваме. You are here. Къде е точно? Това е интересно. Този път не се оплаших от това. Добре, почти наближаваме 120 стая. И все още не са ни подгонили някой дух, призрак. Аз не знам какво. Отново се обърках. Всеки път се бъркам на този лабиринт. Нещо като лабиринт. Какво е това сега? Заключено. Тук е заключено. Добре. Тук сега какво трябва да правя? Уоу! Тук има кръв. Но аз все още не знам какво трябва да правя. Нещо тук. Какво е това? Subject 5. То така. Добре, това не ме интересува. Но взех някаква карта. Сега може би ще ни трябва да отключим тези врати. Добре. Какво е това? Още една бележка. Да не би да не гони някой. Олеле! Има някакъв паяк. Ого! Тук слизат паяци, добре. Това е нещо ново. Да ви кажа, леко ме оплаши този паяк отзад. Не знам дали ни гони още.
знам, не виждам нищо. Може би... Да, ето от тука слизат паяците и ни гонят. Ето го, навсякъде има паяци. Уау. О, това ме плаши. Гони ли ме нещо? Да! Ето го, вижте го паяка. Какъв е голям и огромен. Вижте колко е голям. Да. О. Сега още зад нас. Дано не изяде, докато ми се зарежда бягането. Всякъде има палци. Вече сме в 130 врата. Не знам, коди ли ме този паяк още? Да, явно не ме гони. You are here. Какво е това? Това е някаква игра. Ага. Значи тук разглеждаме за тези картинки, които ни излизат. Това дето ни гони. Така. Това е паяка. Infection. Хапе. Добре, tas не интересуват. Тези тук не работят. С това продължаваме напред. С тези решетки има ли нещо? Не. Тук отново. Това е пак същото. Това е пак същото. Тези сега. Така. Ляво. Право. Право. Ляво. Да. Учихме вратата от първия път. Не знам как. Сега да видим кои са тези игри. Get ready. Сега какво трябва да правя? Какво трябва да правя? Да, сега убихме това човече. И аз печела. Това не беше много интересно. Да видим тази игра. Старт. Какво правим сега? Така убиваме хора. Колко много хора убивам. Този го пропуснахме. Че ще живее. Ултра кил.
Hello, I'm Spooky. Добре, сега да видим това нещо. Добре, тази игра не беше много интересна. Това продължаваме с стаите. Отново този лабиринт, който всеки път го бъркам. Не знам защо. Нищо не ме гони. Нито паяк. Не знам. Отново. Дали сега ще го направя също от първия път? Така да видим. Дясно. Дясно. Сега направо. Направо. За малко да го направя от първия път. Добре, направи го от втория. И не и от първия път. Добре, стигнахме 150 стая. Така да запазим играта. Да видим каква е тази бележка. Знам, някой ме следва. Но си мисля, че обикалям едни и същи стаи. Така. Тук да не ми свърши мастилото. Така както да. Надява се да не свърши мастилото. И слага по една бележка, за да може да се ориентира през кои стая е минала и през кои не е. Добре, значи след всеки чекпоинт, който вземем, дизайна се променя на стените. Всеки път става по-различен. Картината се промени малко. Тук е заключено. Добре, коя врата е отключена? Какво е това? This was, това беше изненада. Добре, нещо ми прави проблеми с... Уау! Какво беше това? Тф! Оля! Това ме оплаши супер сериозно. И не знам. Не знам сега какво стана с стаите. Добре, това да не се появи. Пак. Уоу. Добре, отключихме стаята. Но този дух ме оплаши супер сериозно. Уоу. Добре, продължаваме. Отново има паяци, които ще ни преследват. Добре, остават ни още 40 стаи и отново обърках пътя. Защо всеки път бъркам пътя?
Няма паяци. Ще тръгнат да ме гонят. И отново тези лабиринти. Този път няма да се объркам. Сигурен съм. Да, защото нямаше други пътища. Уау, ето го паяка. Виждате го какъв е голям. Който явно се опитва да ме гони, но е тръгнал в грешната посока. Не към мене. Добре, сега какъв този фенер? Трябва да гледам с фенера. Тук дали ще изскочи сега нещо, както одеве? Уоу! Нещо ме гони. Нещо ме гони, сигурен съм. Нещо ме гони. Но няма да се обръщам да гледам какво е то. Защото ще се оплаша. Да продължаваме към стаите. Да, със сигурност нещо ме гони. Няма да се обръщам, защото може да свърши играта, да ни изяде. Така, сега какво беше? Дясно. Не. Дясно. Не, дясно. Право. Не, какво е дясно? Дясно. Право. Не. Дясно. Дясно. Право. Дясно. Не. Добре, минахме го това. Продължаваме. Така, 185-та стая. 6-та вече. Остават ни съвсем малко стаи до края. Само 10 стаи. Вече 9. Така отново тези мини игрички. Този път няма да се объркам. Да, отново се обърках. Отново се обърках на този лабиринт. Както и да е, продължаваме. Само 5 стаи. Остават. Добре, стигнахме 200. 200-та стая. Така, мастило.
вкус е ужасно. Не мисля, че пиенето беше добра идея. Не беше много романтична идея. Добре, не разбрах много, но мисля, че е пила мастило. Но както и да. И това беше епизодът за днеска. Ако ви е харесал, може да харесате, да коментирате, се абонирате за нашия канал. Ще се видим следващия път.